Инженер Ценков, каква е хуманитарната политика, заложена в програмата ви за управление на община Видин в следващия мандат? Хуманитарната политика включва социални и здравни дейности, развитие на нови социални услуги, център от семейен тип за лица с психични заболявания в сградата на бившия дом за деца с умствена изостаналост в село Гмотарци, ремонт и увеличаване на капацитета на дома за стари хора в село Кутово, дневен център за лица с увреждания в град Видин, разкриване ежегодно на обществени трапезари за лица от уязвими групи съвместно с Агенцията за социално подпомагане, съвместна работа с неправителствени организации за усъвършенстване и подобряване на качеството на социалните услуги в общината, създаване на добри условия за лицата с увреждания, подобряване на материалната база на клуба, достъпна среда до всички институции в града и селата за лицата с увреждания, повишаване на качеството на здравните услуги за подобряване обслужването на децата в детските градини и училищата, организиране на профилактични прегледи в учебните заведения, продължаване на дейността на създадения от нас Център за диагностика и физиотерапия на децата с опорно-двигателни проблеми, създаване на общински здравен фонд за подкрепа на медицинските специалисти в нашата многопрофилна болница за активно лечение Света Петка с цел подобряване качеството на здравеопазването. Хуманитарната политика е мой приоритет и за нейното реализиране ще търся активен диалог с представителите на групите в неравностойно положение.